Привет на всички, които се интересуват от темата как да изберем най-добър арендатор за нашата земя. Предполагам, че большинството от вас се интересуват основно как да получават по-високи ренти от земите си. И поради това въпроса как да изберем този арендатор, който би ни осигурил най-висока рента, дългосрочна стабилност и сигурност, би трябвало да е от особен интерес за всички вас. В това видео ще ви покажа точно това, как с няколко клика може да автоматизираме този процес в голяма степен, за да направим бърз, логичен и обоснован избор на най-надежния доходоносен арендатор за вас в землището, където вие притежавате земи. За тази цел ще използваме както статистическите данни, които са налични в Landlord, така и съвременните AI инструменти. Като комбинираме данните от Landlord и AI инструментите, тип GPT, Grok, DeepSeek и така нататък, ще постигнем много по-висока обективност при вземането на окончателното наше решение, на кого да отдадем земите си, като същевременно ще добавим и към решенията, които ни дават тия два инструмента, и нашето крайно човешко решение. Комбинирайки всичко това, ще може да вземем възможно най-добро и информирано крайно решение. Ключовите критерии и метрики за оценка на арендаторите ги виждате на екрана. Те са до болка познатите изплащани ренти като най-пряк индикатор за доходността, но също немаловажно е мащаба, стабилността и динамиката на нарастване или намаляне на обработваемите площи от всеки един арендатор, доколко той обработва комасирана земя или разпръсната, и това сравняваме спрямо неговите конкуренти, и доколко е финансово ефективен. Тази финансова ефективност най-добре се вижда, като сравняваме финансовите метрики на всеки един арендатор спрямо неговите конкуренти. В това видео ще ви покажа 5 прости стъпки, чрез които да изберем най-добрия арендатор за земите си. Виждате ги на екрана. Първа стъпка, лесно с един клик може да достъпим цялата информация, която има в Landlord за арендаторите в дадено землище. С втората стъпка може да направим бърз сравнителен анализ. Автоматично системата на Landlord може да ви даде топ 5 предложения, но като допълнение на всичко това, ако използваме AI инструментите, може да получим още една гледна точка от AI съветник, който може, ако му задавате правилните и подходящи въпроси, да ви даде възможно най-всестранна картина, показваща конкуренцията между арендаторите, за да може вие да си изберете най-добрия. И когато преминете през тези 4 стъпки, може накрая да вземете финално добре информирано решение. Първата стъпка е как с един клик да достъпим до цялата информация, която е налична в Landlord за арендаторите в землището, където вие имате земи. Как става това нещо? За пример съм взел село Червенци и съм отворил в платформата страницата на землището на село Червенци. Както виждате, тук имаме много табове с най-различна информация, която ни показва различни метрики, които показват конкурентоспособността на всеки един от арендаторите в това землище. За улеснение на всички вас сме създали в началната страница на землището един бутон, който се казва "Анализирай арендатор", който фактически събира цялата тази информация от всички табове и я показва като един цялостен файл, който може да го предоставите дори на AI съветник, и той може да ви помогне в детайлния анализ на тази база данни за арендаторите в землището, за да може да вземете най-добро решение. И както казахме, в първата стъпка ще направим така, че да имаме достъп до цялата тази информация чрез бутона "Анализирай информация". Анализирай арендатор. В полето най-отгоре вкарвам
арендатора, който обработва към момента земите ми или който искам да сравнявам спрямо останалите. Примерно вкарвам арендатор Христо Костов Манолов. Желателно е тук в полетата за получаване ренти да вкарате рентите, които сте получавали от арендатора си за последните години, но това не е задължително поле. Вкарвам за последните 2 години ренти от 60 и респективно 70 лева за декар и натискам бутона "Прати ми резултати". След 2-3 секунди получавате ето този анализ на конкуренцията в съответното землище, като системата на Landlord автоматично ви е подредила топ 5 от всичките, може би 30 на в случая арендатора. И както казах, цялата информация, която е от отделните табове, тук е структурирана в един файл, като информацията от всички табове реално тук е подредена в отделни таблички. И както виждате, имаме табличка, в която сравняваме обработваните декари в землището от отделните арендатори. В случая най-отгоре е информацията точно за тези топ арендатори, за които казах. Следващата табличка сравняваме обработваните декари от арендаторите във всички техни землища, защото примерно сега разглеждаме село Червенци, но ето примерно той е третия арендатор, ПК Победа има земи в 4 землища. Първия има в 15 землища. И виждате и съответните декари. И ние сравняваме по този показател количество обработвани декари. Защото ако един арендатор обработва 1000-2000 декара, той просто поради липса на мащаб няма как да бъде достатъчно конкурентен на големите арендатори. В повечето случаи не може да бъде толкова конкурентен по много причини. Следваща табличка, която имаме, средно обработвани декари в землището от всеки един арендатор, или това е така наречения комасационен фактор. Колкото по-голямо количество площи обработва всеки един арендатор в дадено землище или група близки землища, това му дава съответното конкурентно предимство. Следваща табличка се изчисляват обработваните декари от всеки служител, като това е общо взето, примерно, ако съответната компания обработва 20 000 декара с 5 служителя, съпадат, че един служител обработва средно 4000 декара, което е много голяма цифра. Обикновено това са 500-1000 декара и малко повече са най-добрите. Съответно имаме табличка приход от служител, приход от декар, печалба от декар и така нататък. Имаме и където може да доставим данни, наша Landlord оценка по много критерии за всеки един от арендаторите. Табличка с изплащаните ренти, това е най-големия проблем по принцип за нас, защото разчитаме на всички вас и апелирам всеки един от вас да споделя максимално рентите, които получава, така печелим всички. Пазара става много по-прозрачен и винаги може да сравняваме най-добре какви ренти се изплащат във всяко едно землище от арендаторите и така всеки един от нас може да направи много по-добър избор на кого да се отдаде земите, ако темата ренти е най-важна за него, а това за повечето от нас е едно от най-важните неща, но не е единствено. Имаме следваща табличка обработване декари от всички в землището, като тези таблички, както виждате, може да се сортират по година. Следваща табличка разпределение на земята по количество декари, но общо, примерно виждате първия ПК Победа, в това землище има почти 9000 декара, обработва 27% от земята, но като цяло той има общо 10 000 декара. Кой е най-големият тук, който не се вижда в това землище, че е най-голям фактически? Тук ако сортираме, виждаме, че този арендатор за КПО 21 век реално обработва 30 000 декара общо, а в това землище обработва сравнително малко, 800 и няколко декара. Най-накрая имаме информация за контакт с всеки
един от тези арендатори. След като си изберете един от тях и решите, че трябва да смените арендатора си, има информация за контакт, как може да се свържете с него и да договорите прехвърлянето на вашата земя да ви обработва той. Тук най-отдолу сме описали какви практически стъпки може да направите, за да извършите един успешен рентен арбитраж и да повишите рентата, която получавате. Както виждате, тази информация е доста обемиста, но ние сме успели чрез нашия софтуер да я обработим по нашия алгоритъм, да извлечем от нея по нашата методология топ 5-6 от най-добрите арендатори в съответното землище. Фактически стъпка 2 е това, което току-що ви обясних в табличката, която показва всички арендатори и с всички ключови метрики, и на нея реално, когато я анализирате, може най-ефективно да видите кой работи най-ефективно, най-стабилно, да сравните кой, къде, колко и какви площи обработва, степента на комасация, динамиката на развитие, ренти, приходи от всеки един декар, приходи от служител и така нататък, различни финансови метрики. Обясних ви и къде може да видите автоматичните топ предложения най-отгоре и да си изберете кой е най-подходящ за вас, като използвате алгоритъма на Landlord, който е подредил най-добрите арендатори по най-важните показатели. Следващата четвърта стъпка е много интересна. Ще ви покажа как може да използвате AI инструментите като ChatGPT, Grok, DeepSeek за ваш интелигентен съветник, чрез който, като му зададете един добър промпт, за тези, които не знаят какво е промпт, това са обобщена инструкция с подходящи въпроси, и като му зададете линка от базата данни, който току-що извлякахме, да получите от него един задълбочен анализ и съвет за най-добър арендатор. Това е един външен страничен поглед и с AI съветниците може да изследвате в много по-голяма степен взаимовръзките в базата данни, които са налични в Landlord. Ето, това е линка, който може да използваме, за да вкараме в промпта на всеки един съветник, който използваме за анализ на конкуренцията в съответното землище. Тук съм създал един примерен промпт за AI съветник, който ще го прикрепя под това видео и може да си го ползвате и модифицирате по както намерите, че ви е най-добре. Ще ви зачита промпта, който ще подам на AI съветника, за да видим какви съвети той ще генерира за избор на най-добър арендатор. Здравей, притежавам земи в землището на село Червенци, или оказвате землището, което вас ви интересува. Искам да ги отдам под аренда на най-добрия възможен арендатор с оглед на дългосрочна доходност, на стабилен, ефективен и конкурентоспособен арендатор. Моля те да анализираш всички налични арендатори в землището по информацията, предоставена тук. И тук вмъквате точно този линк, който е генериран автоматично от платформата. Не изключвай арендатори без ренти, отбележи ги като потенциални и препоръчай да се изиска допълнителна информация от тях. За много землища, особено по-малките, в базата данни на Landlord няма достатъчно информация за рентите, така че в промпта указвайте на AI съветника да ви препоръчва и арендатори, които са добри по повечето метрики, които той сравнява, но за тях няма в базата данни на Landlord информация за рентите, които изплащат арендаторите. Продължавам. Целта ми е да избера арендатор, който разширява или стабилно задържа площите, които обработва. Обработва достатъчно големи площи, за да е дългосрочно устойчив и максимално ефективен. Покрива повече от едно землище, община, област. Има добър комасационен фактор,
обработва достатъчно количество декари във всяко едно землище, изплаща високи и устойчиви ренти. И последно, има добри финансови и оперативни показатели, примерно приход от декар, печалба от декар, обработвани декари от служител и така нататък. Много важно. Ако за някой арендатор няма данни за рентата, но изглежда перспективен, моля те, не го изключвай автоматично от анализа. Включи го в анализа и предложи да поискам допълнителна информация за рентите, изплащани от него. И последно, направи подробен сравнителен анализ между арендаторите по всички критерии. Направи обективна топ 3 класация и обоснована препоръка кой арендатор да избера като най-подходящ за дългосрочно отдаване на земите ми под наем или аренда. Ще копирам този промпт и ще го предоставя на ChatGPT. Отварям ChatGPT и му слагам този промпт. Изчакваме секунди, за да се обработи заданието от промпта и да видим какво получаваме. Пропуснах най-важното, да вкарам линка, този линк към данните, генерирани от OneTword. Ето, и ги подавам на ChatGPT. Ето, като му предоставих линка с базата данни, която е генерирана от OneTword за арендаторите в землището на село Червенци, ChatGPT започна да генерира сравнителен анализ между арендаторите в това землище. Ето имаме сравнява обработване площи в землището между арендаторите, общо площи сравнява, комасационен фактор сравнява, финансови показатели сравнява. За съжаление, както виждате, ChatGPT от информацията, която му подадах, нещо не можа да разчете табличката с рентите и ми пише, че липсва информация за рентните плащания, печалба от декар за останалите арендатори. Така че ще му кажа, че ги има да разгледа по-подробно данните. Ето, подсетих го да огледа по-подробно и ми благодаря за уточнението. Намира ги в файла и започва да генерира информацията за изплащаните ренти от различните арендатори и да ги сравнява. Накрая генерира финална класация според него и ми дава някакви препоръки. В случая ми дава препоръка, ако търся дългосрочен, устойчив, диверсифициран и ефективен партньор, ЗКПО от 21 век е най-добрият избор. Като втори вариант ми дава Стилян Атанасов. Да видим доколко това се различава от това, което е генерирал софтуера на нашата платформа. За нас тук сме изкарали точно ЗКПО от 21 век и Стилян Атанасов, съответно на второ и трето място. Виждате, има някакви малки разлики, така че е добре да вземате и двете мнения, когато правите вие своя финален избор. Петата финална стъпка, за да вземем информирано решение, естествено да комбинираме данните от OneTword, тези, данните и препоръките от OneTword и препоръките от AI съветника. Току-що видяхме, че има голямо сходство между двата вида препоръки, но има и леки нюанси. Когато комбинирате тези два източника на данни и препоръки, може да вземете вашето информирано решение именно на базата на реални данни, а не на догадки. Тук искам да направя едно много важно допълнение. Всички статистически данни и финансови метрики, с които работихме до тук, показват базовата картина, с която лесно може да се сравнява конкурентоспособността на отделните арендатори. Обаче има други важни моменти, на които искам да ви обърна внимание, които допълнително сами трябва да изследвате, за да може да видите
най-пълната картина на конкурентоспособността. И тук съм изброил няколко от важните неща, на които трябва да обърнете внимание. Сравнете тези топ 2-3 арендатора, които до момента по двата метода извлякахме като най-добри и проверете дали те имат налична складова база, силози за съхранение на продукцията, която произвеждат. Ако имат, това е допълнителен плюс за всеки един от тях, а ако нямат, това е минус. И трябва да го отчетете. Другото много важно нещо, кой от тях евентуално има някакъв затворен цикъл на производство, вертикална интеграция, примерно сее зърнени храни, изхранва с тях животни, преработва и продава собствена продукция в собствени търговски обекти, като крайни продукти, когато е затворил веригата за производство, той може да постигне много по-големи маржове на печалба, защото печели както от растениевъдство, така и от животновъдство, от преработка, от търговия и като се насложат тези 5-6, а по някой път и 7 и 8 източника на печалби, примерно инсталации за биогаз и така нататък, и на всеки един етаж от тази вертикална интеграция, ако той успява да печели, което не става винаги по 3-4-5%, ако ги умножите по примерно 6 степени на вертикална интеграция, по 4% примерно доходност, той печели на година на един годишен производствен цикъл 24-25, може и 30%, което е много сериозно. И ето такива успешни арендатори е добре да бъдат в фокуса на вашето внимание. Също може да изследвате по всякакви източници, които намерите в интернет, доколко и какви ефективни технологии използва съответния арендатор в производството. Какви собствени земи притежава като количество. Може да намерите лесно тази информация в модула собственици на Landlord. Колкото по-голямо количество собствени земи притежава арендатора, по принцип той е много повече по-стабилен при неблагоприятна метеорологична и пазарна конюнктура. Много важно е да съберете и допълнително информация, доколко той е коректен, почтен, с добро реноме и отношение към собствениците и дали на време изплаща рентите. Всички тези неща обаче много лесно рефлектират върху това, доколко той успява да нараства декарите, които обработва през годините или не. Защото тези негови характеристики, коректност, почтенност и добро отношение към собствениците винаги ще привличат все повече и повече арендодатели, които предпочитат точно на него да отдават земите си. И това много лесно се вижда, когато сравняваме в таба история на декарите за всеки един арендатор, кой нараства през годините декарите, които обработва и при кого намалят. Сега, ето както виждате, тук първият арендатор по-скоро свети в червено, докато тук има един, който е нацяло в зелено и пъстра е картината навсякъде, но именно тук може да видите по различен начин точно тези характеристики на арендаторите. Немало важно е да видите и да разберете от колко време всеки един от арендаторите, които са в топ 3 поне, са и ще избирате от тях своя арендатор, от колко време те работят в сектора. Това може да го видите в профила на всеки един арендатор, като отворите неговата страница или в такива сайтове като Папагал, пример. А също и в търговския регистър, естествено. Финални думи, които искам да споделя с вас. Избора на арендатор е много важно за всеки един, който отдава земи под наем. Аз често го сравнявам като избор на булка, на съпруга, на съпруг, на спътник в живота. Точно в тая област всеки един от нас дългосрочно в живота се търси сериозен партньор за една дълготрайна стабилна връзка. Именно и когато търсим арендатори, на които да дадем земите си дългосрочно, търсим точно такива
дългосрочни партньори и правилната им оценка, подбор и финален избор е много важно за дългосрочния ни успех. Като заключение, какво може да кажа? Когато комбинирате информацията в базата данни на Landlord, и която той може да ви генерира, за да сравните конкуренцията между арендаторите в дадено землище, използвате и AI инструменти, съветници, които също да анализират тази база данни и да ви дадат съответните си препоръки, като ще имате много добра обективна оценка на арендаторите в конкретното землище. И на тази база може да вземете вашето крайно човешко решение за най-добър избор на арендатор. Ползите. Един пример да ви дам. Ако успеете с правилен подбор на арендатори да намерите такъв, който да ви изплаща дългосрочно 5 лева повече спрямо това, което сте получавали до момента, примерно ако сте получавали 50, да намерите такъв, който ви дава 55, това е увеличение от 10%, което изобщо не е малко в дългосрочен план. На много места постоянно срещам разлики в рентите 20, 30, дори 50% разлика между изплащане ренти. Примерно за една и съща година срещам в землище арендатор, който изплаща 80 лева, друг, който изплаща 100 и трети, който изплаща 120. Виждате, това е между първия и третия има разлика 50%. Така че търсенето на по-добра алтернатива на арендатор за вашите земи, които отдавате под наем, не е изобщо за пренебрегване. Така с едно правилно решение може да се осигурите дългосрочно по-високи доходи и спокойствие за години напред. Ако тази информация смятате, че ви е полезна, какво практически може да направите? Да влезете в Landlord, да отворите страницата на землището си, да анализирате арендаторите в землището, както ви показах в това видео, и да видите дали имате достатъчно добри алтернативи, за да направите успешен рентен арбитраж, с който да постигнете по-добри резултати при отдаването на земите ви под наем. Това беше всичко, което исках да ви покажа в това видео. Надявам се, че за повечето от вас то е било полезно. До нови срещи!